Здравейте и добре дошли на моя YouTube канал. Днес ще питаме картите Таро какво ще донесе новата седмица, която включва периода 3-9 юни за всяка една зодия, за всеки един зодиакален знак. Ще започна, разбира се, от Овен и ще завърша с Риби. Тези от вас, които познават своята натална карта, знаят, че са си на раждане, е добре да гледате както за вашето слънце, за вашата зодия, така и за изгряващия знак асцендента или луната. Отдолу в описанието ще оставя минутките към всяка една зодия, за да ви е по-лесно и да не ви се налага да чакате и да гледате за другите знаци. Там ще откриете и контактните форми за връзка с мен, ако желаете лично, индивидуално, таро четене, таро прогноза. Ще откриете както Facebook страничката и така и имейла. Хайде да започнем с Овен. Слънце, Луна, Асцендент, Овен. Какво ще ви донесе новата седмица, като на 6 юни имаме новолуние в Близнаци? Така че да видим какво ще ви донесе тази новолунна седмица на хората с силен Овен в наталната карта. Какво ще ви донесе новата седмица, Овни? Семейно щастие, бих казала, веднага, или по-скоро тук фокуса ще бъде някакъв празник. Сега може да бъдете поканени на рожден ден, може да бъдете поканени на сватба, на годеж, или по-скоро да се съберете цялата фамилия, да сте заедно, или по-голямата част от овните ще прекарат времето си с семейството, ще обърнат по-специално внимание на децата, може да ви предстои семейна ваканция, семейна почивка, може да отидете някъде на хубаво, прекрасно местенце, дали тук в България или някъде в чужбина, но ще си прекарате добре. Фокуса за овните през новата седмица, 3-9 юни, това е семейството. Това е търсенето на лична удовлетвореност, а като че ли може да ви се изпълни и някаква мечта. Сега някой, който ви е близък, роднина, може да се прибере, ако е бил някъде в далечна страна, някъде е пътувал, може да се прибере тези дни и ще се съберете всички заедно. Като че ли наистина тук фокуса е семейството, създаването на една прекрасна хармонична връзка. Фокусът са и емоциите, вашите собствени емоции. Чувствате ли се щастливи, чувствате ли се удовлетворени? Така че тази десятка чаши, предполагам, ще е свързана с събиране с голям кръг от хора, голяма група. Може да присъствате на мероприятие, на някакво важно събитие, където ще се заредите положително. Така че очаквайте доста емоционална седмица, весела, радостна, изпълнена с щастие и удовлетворение. При някой може пък да се прояви като среща с двойка, среща с семейство, или ще започнете работа при семейство. Но да, като цяло една доста сплутена, семейна, лежерна седмица за овните. Хайде да видим Телец какво ще донесе седмицата 3-9 юни за Слънце, Луна, Асцендент, Телец. Какво идва към вас? Работа. Това е, което веднага виждам по картата. Прекрасна седмица, прекрасен период да покажете вашите умения. Ако ви предстои изпит, ако ви предстои конкурс, смятам, че ще се справите блестящо. Сега,
може да ви възложат някаква задача. Особено тези от вас, които така, учите нещо, развивате, ще се представите доста добре, ще си вземете изпита, дори някакъв сертификат и документ могат да ви издадат. При други може да си чакате резултати от изпит, резултати от конкурс и смятам, че така ще сте начелните места, начелните позиции. При други може картата да се прояви като необходимост от това, да търсите нещо, да оглеждате, може да ходите на огледи за жилище, може да се консултирате с архитект или с майстор, като че още имате нуждата да усъвършенствате вашите умения. Прекрасна карта за сътрудничество, за влизане в екип, за създаване на една прекрасна работна атмосфера. Тук могат да ви дадат и някакъв документ, договор, който да подпишете. Като че ли ще има хора, които непрекъснато ще ви наблюдават как се справяте. Дори могат и така да са в процес на наблюдение, дали да ви вземат и някак си ще виждат градацията във вас, така че за телците е една доста приятна и ползотворна седмица, свързана с много труд, с това да довършите нещо, което да внесе стабилност. Сега може дори да работите върху рекламирането на вашия бизнес, на вашата дейност. Може да официализирате хоби, нещо, което го правите с желание, най-накрая да си го превърнете в професия. При някои от елците може буквално да става въпрос за дипломиране. Да си вземете дипломата, да си вземете тук етапа, така че стабилна седмица, свързана с резултати, свързана с конкретика, с постоянство всичко се постига. При някой от вас така ще се прояви. Като че ли наистина ще се допитвате и до услуги на майстори, до услуги на хора, които са много добри и кадърни в своята сфера. Това е, което излезе за телците. Близнаци, хайде да видим седмицата 3-9 юни, Слънце, Луна, Асцендент, Близнаци. Какво ще ви донесе тази новолунна седмица? Тройка мечове. Сега, самата седмица може да бъде свързана по някакъв начин с разочарование, с болка. Също така може, да кажем, предходните дни да сте имали трудни дни, труден период, някой да ви е излъгал, да ви е предал доверието или по-скоро да сте имали някакви очаквания, които обаче да се разбият на пух и прах. Също така може до вас да достигне новина, информация, която да не ви ущастливи. Като че ли тук сте затворени през тази седмица, може и хич да не ви е до хора, до любов. Някои от вас може би минават и през болка, през мъка, през любовна драма, през това да се опитат да се възстановят. При тройка мечове имаме осъзнаване на болката, осъзнаване, че сте предадени. Някой буквално може да усетят сърцебиене, да имат проблеми с кръвно налягане. Тези бури, между другото, синоптиците казва, че седмицата ще бъде свързана с бури, така че може да усещате времето и чрез вашето здраве, да не се чувствате доста така добре, да имате някакви проблеми с кръвно налягане, с сърце, може пулса да ви бъде малко по-участен. При някой може и да става въпрос за критика, която да приемете твърде лично, да минавате през лични драми и лични бури. Повече затвореност виждам. Други пък могат да имат и проблеми с средство за комуникация. Да не се случва, но може така да телефон, лаптоп, компютър да се счупи, да даде бък и така нататък, но малко по-сложна седмица като че ли, свързана с така повече затваряне и страдание. Това е за близнаците. Да видим рак, слънце, луна, асцендент, рак. Какво ви носи седмицата 3-9?
юни, пътуване. За раците седмицата е свързана с пътуване, поемане в нова посока. Някои от вас могат дори да си позволят, да кажем, нов автомобил. Или ако вашата кола е била на ремонт, сега да я поправят през седмицата. При други може да става въпрос за някакво пътуване, пътешествие, издигане в служебен план. Може ваш партньор да се прибере или пък да му се наложи да отпътува на някъде. Някои от раците могат да имат доста, как да кажа, заета, ангажирана седмица в работен, в професионален план. Да ви се наложи, примерно, да ви изпратят в командировка или да ви се наложи вие да поемете нещата във ваши ръце, да поемете контрола, всичко сами да се справяте с дадена ситуация. Също така да укротите вашите импулси, вашите страсти или да наложите мнението си върху ваши близки или в работата. Като цяло доста успешна седмица, ако става въпрос за професионална реализация, за бизнес, може да прокарате нови идеи. Също така може и да се издигнете, да вземете на доста по-висока позиция, да имате среща с важна личност. Личност, която е така, доста властна. Може да имате среща и с държавно лице. Но доста често колесницата показва желание и устрем за напредък, нещата да се развият. При някой може да става въпрос и за застой и липса на развитие. Също така може да не укротите вашите страсти, да избухнете и да проявите повече жестокост, арогантност и горделивост. Лъв, Слънце, Луна, Асцендент, Лъв. Какво ще ви донесе седмицата 3-9 юни? Вашия сигнификатор, Кралица, Жезли. Доста темпераментна, бих казала, активна, динамична седмица, в която сякаш вие ще колите и ще бесите. Може да избухнете обаче, Лъвове. Може да се прояви този темпераментен характер във вас. Нещо да ви разгневи, да ви ядоса, да ви разбунтува. Наистина може да се ядосате на някого, както в службата, така и в личен план. Също може някой да ви подразни, да ви раздразни. Да се събуди ревност или арогантност, желание да властвате, Лъвове. Седмицата е много подходяща за страстни, интензивни, бурни отношения, но като че ще поставите себе си на първо място. При някои от дамите може да става въпрос за това, че ще влезете в битка, или ще проявите арогантност. В ниското си проявление Кралица Жезли не може да сдържа яда си, гнева си, не може да сдържа нрава си. Също така може да сте доста доминантни, доста властни, надменни в личен план, но като че една доста силна креативна седмица, в която ще проявите своето самочувствие, своята увереност. Може да постъпите хитро и мъдро, да овладеете този плам и огън в вас. При мъжете, какво може да излезе? Среща с тази жена, Овен, Лъв, Стрелец, може да влезете в нови интимни отношения или вашата половинка, вашата жена може да избухне, да ви изревнува или тя да контролира, да властва над вас. Може да дори да ви се скара и да си излее целия гняв върху вас. Това е за Лъв. Дева. Слънце, Луна, Асцендент, Дева, новата седмица. Какво ви носи? Крал Жезли. При Лъвовете беше Кралица Жезли, при вас, Деви. Сега, ако сте дами, най-вероятно ще имате среща с Крал Жезли. Това е Овен, Лъв, Стрелец, някой, който е доста темпераментен, избухлив, ревнив. Може да е вашия партньор, може да е началника или колегата, с когото ще се скарате. Този човек сякаш така се опитва да запази, може би,
някакъв баланс, обаче вижте зад него какво се случва. Ами какво, някакъв важен човек може да се появи в живота ви, да имате среща, разговор, комуникация, може да ви помогне, това е властен човек с позиции, с връзки. Но ако става въпрос за любов, може да се заформи страстна авантюра с него или пък той да си прояви характера към вас, да избухне, да ви изревнува, да бъде гневен. Ако става въпрос в работен план, при мъжете седмицата е много-много подходяща за успех, за издигане в службата, за заемане на една по-висока позиция. Сякаш ще се борите да постигнете вашата амбиция. Много хубава седмица за проява на увереност, самочувствие. Аз мога, аз владея ситуацията, аз ръководя, аз съм лидера. В много високо проявление крал Жезли е мъдър човек, който умее да ръководи енергията на огъня. Огъня какво е? Това е амбиция, това е създаване, това е креативност. Огъня може да топли, може и да изгаря. Така че е много важно как се работи с енергията на дадения елемент. Така че среща с знатна личност, може би не е случайна, при някой може да стане въпрос и за популяризация на конкретна дейност. Това е за девите. Везните, Слънце, Луна, Асцендент, Везни, новата седмица, какво ви носи? Парички. Материална стабилност, може би ще уреждате битови въпроси, плащане на сметки, инвестиция, може дори да инвестирате в земя, в, да кажем, в имот. Също може да получите парички от арента, от някакво възнаграждение, наследство, имоти, плащане на найеми и така нататък. Като че една доста работна седмица, в която, макар и бавно и мудно, но пък ще постигнете резултат. В ниското си проявление обаче при някои от везните може да усетите, че буксувате на едно място, че ви е скучно, че не напредвате, възможно дори да ви се наложи да изчакате нещо, но ви предстоят новини, свързани с пари, получаване на финанси, финансиране, стипендии, допълнителни възнаграждения, бонуси, аванси и така нататък. Много стабилна седмица, в която е добре да обърнете внимание на вашето здраве, на вашето тяло, на това чувствате ли се заземени, стабилни, имате ли стабилна почва под краката си. Рицарите носят действия, носят и новини. Така че бъдете по-практични, премерени, умерени, спокойни в своето действие. Идват парички, идват новини тук за работа. Така че тези от вас, които търсят активно работа, смятам, че ще има леко задвижване. Това е за везните. Скорпион. Слънце, Луна, Асцендент, Скорпион. 3-9. Прекрасна енергия на глупака. Може би скорпионите така ще усетят седмицата доста по-лека, по-лежерна. Сега някои от вас може да имат повече свободно време, да излизат с приятели, да се забавляват. Дори може да тръгнат на пътешествие, на приключение. Може да си вземете домашен любимец, да се сприятелите с нов човек. Нова любов идва към някой от скорпионите. Впускане в някакъв риск, начинание. Дори може да си доставите някаква наслада. Дори да се спуснете с бънджи. Или да пробвате нещо рисково, нещо, което е свързано с повишаване на нивата на адреналина. Така една доста, бих казала, импулсивна седмица, свързана наистина с радост. Сега в ниско проявление някои от скорпионите могат да дотолкова да се ентусиазират и да се вдъхновят, че да не видят нещата така обективно и да сглупят. Прекрасна седмица за впускане в рискове, нови начинания. Разбира се, всичко трябва да бъде премерено.
и проверено. С тази нулева карта може и да имате доста нестандартна, щурава седмица. Седмица, в която ще си доставите повече удоволствие. Очаквайте интересни срещи, между другото, скорпиони. При някой може да става въпроси за преместване, за нещо ново, нещо изненадващо, което ще направите като поведение. Дори околните ще ви смятат за, как да кажа, все едно, че не сте вие. Много непривична за вас енергия се падна. При някой може да се прояви като поява на водолей в живота ви, скорпиони. При други по-скоро ще искате да имате повече свобода, да сте независими, да си правите каквото си искате. Дори може да излезете и в отпуск, да тръгнете на някъде, да опознавате нови места. Но вижте тук как свършва пропастта, т.е. пътя, и глупака може да падне. Така че внимавайте, не се ентусиазирайте чак толкова много. Това е за скорпионите. Стрелец, Слънце, Луна, Асцендент, Стрелец през новата седмица. Какво ви очаква? Стрелците могат да си почиват през седмицата, да медитират, или да са в позиция да изчакват, да са на пауза. Дали става въпрос за любов, за лични отношения или в бизнес работен план, но като че ли седмицата е доста добра да си почивате. Да обърнете внимание на вашето здраве, това, което ви спира, това, което ви връзва ръцете. Като че ли седмицата е много добра за обмисляне, за премисляне, за промяна на вашата нагласа. Сега може да изчаквате някакво пътуване или да се оставите в ръцете на Вселената, тя да ви ръководи. Сега, ако се интересувате от конкретен човек, той няма да направи действия към вас през следващите няколко дни. Като че ли ще сте в някаква енергия на пауза, на нищо случване, но пък много добра енергия за вътрешен баланс, за вътрешно спокойствие, за вътрешна работа, за медитация, за успокояване на ума. Като че дайте си почивка, стрелци. Не знам, така усещам енергията, като да не се случва нищо, кой знае колко интересно. Една по-скучна и по-спокойна седмица. Козирог. Слънце, Луна, Асцендент, Козирог. Какво идва към вас? Императрицата. Ще се разкрасявате ли, дами? Сякаш ще се разкрасявате, ще обърнете внимание на вашия външен вид, на вашата стабилност. Може да посветите дните си на шопинг, на разкрасителни процедури, точно така. Може да посетите концерт на любима изпълнителка. Какво още може да прекарате времето си навън, на природа, или да се погрижите за вашите близки, за вашите деца. За вас самите, за дома, да създадете уют. Може да се погрижите за вашата майка, за сестра, важна жена. Сега, ако сте мъже, това може да е вашата императрица или пък вашата майка. Може да научите, че близка жена скоро ще става майка, родител, блага вест идва към вас. В работен план картата показва развитие, просперитет. Бих казала, че седмицата е доста добра за глизоти, за покупка на бижута, дрехи, козметика. Може дори някой да си боядисат косата, да си купят красива рокля. Може да имате среща с важна особа. Сега това е жена на много висока позиция. Така че много силна седмица за вас, козирози. Развийте своите таланти и хобита. И така, период на растеж, период на процъфтяване, на изобилие. Тук ще обърнете внимание на храната, с която се храните, козирози. Това е за вас. Водолей, Слънце, Луна, Асцендент, Водолей, какво ви носи седмицата? Може да бъде малко по-предизвикателна за вас, свързана с нерви, с препятствия, предизвикателства. Някой може много силно да ви изнерви, водолей, да знаете. Но пък една доста силна седмица, в която ще
Видите колко сте силни и ще го усетите, че сте мъжки момичета и че се борите с предизвикателствата и трудностите в живота. Сега тук може дори да преборите нечие мъжко его, да излезете вие като победител. Също така може да победите ваш неприятел, опонент, враг, някой в работата, който ви дразни, може да го поставите на място. Силата тук носи наистина увереност, но пък и раздразнителност, така че може и да избухнете, да сте много сприхави, много нервни, много арогантни, горделиви, но като че ли ще стъпите на врата на някого. Може дори сега при някои от дамите да се пробуди сексуалната ви енергия, а при други може да става въпрос и за проблеми с нервна система, с нервите, да избухнете, дори да влезете в някакъв конфликт и скандал. Така че много неща могат да се кажат, но бих казала една доста силна седмица, в която ще заявите своята позиция, хич няма да мирувате и да крутувате, напротив, ще изръмжите. Буквално може да имате проблем с човек, който има силен лъв в наталната карта или с някой мъж. Това е за водолеите и риби. Слънце, луна, асцендента, риби. Какво ви носи седмицата? Ох, защо се тревожите и се тормозите? Седмицата може да бъде свързана с това, че изпитвате чувство за вина или пък сте подтиснати. Някои от вас могат да получават и панически атаки, да имат проблеми с съня, тревожни мисли да ви будят нощно време, кошмари, трудно заспиване, проблеми с нервна система, проблеми с трудно решение, което трябва да се вземе. Не може да сякаш да приемете някаква истина. Рибите могат да имат малко по-трудна и сложна седмица, в която ще се терзаят, тормозят, може да изпитвате вина, да се изплашите от нещо, да се чувствате самотни и неразбрани. За нещо ще се тормозите, риби. Хайде видим тук още една карта за всеки случай да... Ами свързана е по някакъв начин с пътуване, най-вероятно. Или с нуждата да... Имате нужда от спокойствие, от почивка, имате нужда от екскурзия, от почивка, от ваканция. Така че направете всичко възможно, за да си доставите почивката. Умствено, много сте се претоварили, риби. Много, много, много. Важно е да успокоите ума си, да продължите напред, да гледате в нова посока и да вземете важното решение да се оттеглите от тази тормозеща ситуация вас самите. Така че ето това излезе за рибите. Пожелавам на всички успешна и ползотворна нова седмица и до нови срещи!